най-малките земеделски стопани да се осигуряват преференциално на 500 лева. Това предлагат от политическа партия Обединени земеделци. В този обхват да влязат фермерите с среден производствен обем до 25 000 лева. Припомняме, че с закона за бюджета за държавното обществено осигуряване се предвижда от 1 април 2022 година минималният осигурителен доход за земеделските стопани и тютюнопроизводителите да се повиши от 420 лева на 710 лева. Според председателя Петя Ставрева, шоковото повишаване ще принуди много производители да преминат в сивия сектор. Тези, които отглеждат до 10 крави, до 160 овце, до 120 кози, до 13 свине майки, до 170 декара пшеница, до 140 декара царевица, до 25 декара вишни череши и до 66 декара лозя. Това е сумата, която е като среден производствен обем до 25 000 лева. Нашето желание беше да намерим, да направим предложение, което да даде възможност на земеделските производители да се осигурят за тези, които нямат възможност да плащат по-високи осигурителни вноски. Даваме си сметка колко е важно осигуряването в пенсионната система, тъй като това гарантира пенсиите на земеделските производители. Но в същото време за нас е много важно да се даде възможност на тези, които нямат възможност да заплащат големи вноски, да продължават да се осигуряват системата и да продължават да бъдат земеделски производители, защото през последните години виждаме едно свиване на броя на фермерите. Ако преди години говорихме за регистрирани около 200 000 фермери, тази последната информация, която имаме от 2020 година е за регистрирани около 88 000 земеделски производители, от които около 55 000 ползват кандидатстват за субсидии, за директни плащания по линията на ОЦП.